Перла. Участват Каванч Татлату, Сунгюл Юден, Гюнгюр Байрак, Сердар Урчин, Айча Варлоер, Севинч Гюршен, Кемил Гюлер, Фаик Ергин и други. Със специалното участие на Екрем Бора. Най-накрая. Помислих, че си ме забравил. Как може да те забравя? Изписаха ме преди няколко часа. От тогава седя тук и те чакам. Къде беше? Отиде да намериш доктора, нали? Да, намерих го. Трябваше да го направя, за да си понесе наказанието. Навлече си толкова неприятности. Всичко е заради мен. Колко съм глупава. Успокой се. Предадохме го на полицията. Знаеш ли, оказа се, че изобщо не е доктор. Като научих, направо онемях. Сега, като си помисля, се срамувам, но за малко щях да го убия. И през ум не ми е минавало, че някога ще искам да отнема човешки живот. Ти не си такъв човек. Ти на мравката път правиш. Той ни отне детето. Отне ни надеждата. Заради него повече няма да си имаме деца. Когато страда, човек се побърква. Не дай да се обвиняваш, моля те. Дано му дадат тежка присъда. Дано повече не види бял ден. Не може да се борим с съдбата си, Рукие. Това е Божа работа. Какво да се прави? Така ни е било писано. Не говори така. Не ти, а аз няма да имам повече деца. Това не е твоя, а моя съдба. Ти все още можеш да станеш баща. Ти си първата ми любов. Ти си моята спътница в живота. Ще се направя, че не съм те чул. Ако ще имам дете, искам да е само от теб. Никога не дей да забравяш това. Ще си платиш за всичко това, Мехмед. Помниш ли колко пъти ни се скара? Добре, стига вече. Стига. Знаеш ли какво ни причини? Да, много ви изтормозихме. Каквото и да кажете, сте прави. От едната страна ти, от другата Инджи, направо ни побъркахте. Стига. Няма да забравя как каза на мен и на Бахар за развода. Да. Значи, вие сте знаели за всичко това? Да, знаеха. Но аз така ги заплаших да не казват, че нямаха избор. И не се намесиха. Много си лош. Браво на вас. Видя ли сега, шереф? Кога пораснаха, че започнаха да крият от нас? Мен може да са ме заблудили, но на теб как можа да ти убегне? Татко и аз не бях на себе си. В стремежа си да ги сдобря, дори се покатерих на един стол, за да дръпна шаутера в къщата на Инджи. Знаех се, че си била ти. Веднага се досетих. Майка наистина много се постара. Благодаря ти. Но снахата се оказа много инатлива. И тя се отказа. Стига. Това остана в миналото. Добре, че всичко свърши. Нали сега сте заедно и сте щастливи? Това ни е достатъчно. Браво на вас, деца. Зарадвахте всички ни.
Много е хубаво да сме част от това щастливо семейство. Дано всички да се сдобряват като вас. Вече сме заедно, дано нищо не помрачи щастието ни. Дано. Дано. Преди да си заминете, вие станахте свидетели на щастието ни. Сигурно сте ни донесли късмет. Никой няма да си заминава, миличка. Както твоите деца са при теб, така и моите ще бъдат тук с мен. Дъщеря ми остава тук. Колко хубаво. Ще бъдем едно голямо и щастливо семейство. Ще живеем заедно тук, както по турските филми. Докато не съм забравил, Мехмед, сутринта в колко излизаме? Не забравяй за мен, като отиваш към офиса. Да не закъснее още първия ден. Так му ще ме разведеш навсякъде. Сам? Няма да мога да намеря счетоводството. Що за филм беше това? Ако не беше казал да тръгваме, наистина щях да заспя. Задръж за малко. Откъде можех да знам? Прочетох толкова добри отзиви за него. Затова имаше толкова малко хора в киното. Помислих, че е така, защото е късна прожекция. Значи са знаели, че филмът е лош. Извинявай, но това беше най-ужасният филм, който съм гледала. Да не чуят Да продуцентите. бяха направили по-добър филм, отекчиха ни. Бахар, тази вечер много се изложих. Избрах ужасен филм. А исках да се забавляваш. Случват се такива неща. Няма проблем. Нали излязохме? Ами ако трябваше да седим и да го гледаме до края? Не, аз не мога да си го простя. Наистина няма проблем. Аз много се забавлявах. Позволи ми да се реванширам. Нека поне краят на вечерта да е хубав. Искаш ли да изпием по още едно кафе? Благодаря ти, много си мил, но вече е късно. Да тръгваме. Ще те накарам да забравиш за лошия филм. Някой друг път. Не, нека да е сега. Иначе ще се самоубия. Никога не съм се посрамвал така пред жена. Нали не искаш да станеш причина за смъртта ми? Добре, но само едно кафе. Добре. Ела за малко. Не ме разбирай погрешно, дъще. Не съм ядосана на теб, а на мъжа ти. Тази вечер пак се изложи. Какво да направя? Не мога да му запечатам устата, казвам му да не говори, той все се намесва в разговорите. Много се зарадвах, като чух, че оставаш. Направо щях да полетя от щастие. Но знаеш, че мъжът ти трябва да си върви. Мамо, защо не разбираш? Кенан е решен. Аз оставам само защото и той се съгласи. Той няма да си тръгне. Като гледам, вие двечките май пак за мен говорите. Откъде ти хрумна, Кенан? Просто си говорим. Не на мен тия. Да. За теб говорихме. Какво толкова? Добре тогава, кажете и на мен. Докато си тук и продължаваш да говориш празни приказки, Какво пак съм казал? Не започвай пак. защо заяви пред всички, че и ти оставаш? Още ли не си разбрал? Ти няма да останеш тук. Заминаваш още на сутринта. Няма да замина. Кенан, моля те. Май не разбираш. Аз оставам тук и нямам намерение да ходя никъде. Не, никога няма да го допусна. По-скоро ще умра. Не би било лошо. Ще се радвам да умреш заради мен. Запомни добре, Дилруба. Аз ще живея тук и ще работя в семейната фирма. Дори на погребението ти ще плача, сякаш ми е много мъчно. Със собствените си ръце ще те погреба. Ако ми извъртиш някой номер, за да ме изгониш от тук, дори и при най-малки опит да го направиш, ще разкажа на Фикри за всичките ти зли замисли. Всичко ще излезе наяве, ясно ли е? За 2 дни ще те съсипя.